На церемония в гербовата зала на Дундук от 2 държавният глава Румен Радев удостои изявени български спортисти с почетен знак на президента. За изключителни заслуги в развитието на българския спорт, танцовото изкуство и патриотичното възпитание на младите хора в България бяха отличени известната българска състезателка, треньорка по художествена гимнастика и хореограф Нешка Робева, олимпийският и европейски шампион по вдигане на тежести Иван Иванов, пловецът Петър Стойчев, боксьорът Кубрат Пулев и състезателката по борба Тайбе Юсеин. За мен е чест в деня на българския спорт да връча заслужени отличия на видни наши спортисти, личности и общественици за техните изключителни постижения и безспорен принос за развитие на българския спорт и по случай техни юбилейни годишни. Днес имаме удоволствието сред нас да бъдат хора, които неведнъж са ни карали да се чувстваме горди, че сме българи и години наред разнасят славата на родината ни по света, които неведнъж са ни вдъхнвали вяра, че не само можем да мерим сили с най-големите, но и да побеждаваме, които със своята несломима воля са ни показвали, че човешките възможности нямат предел, които са извели не едно поколение българи по пътя на световната слава и продължават да ни обединяват като нация около своите невероятни постижения. От името на наградените слово произнесе Нешка Робева. На мен като най-възрастна се полага доверието да благодаря от името на всички наградени колеги. Народът ни е измислил за такива случаи и обединил в едно две думи. Думи, които си съперничат по сила. Благо и дарявам. Благодарим ви, господин президент, за високите награди. Приемаме ги като признание за значимостта на това, което правим. А ние и нашите колеги извън тази зала правим спорт. 17 май е обявен за ден на предизвикателството и българския спорт. Спортът е наша страст, съдба, лудост и радост, болка и гордост. Спортът, за съжаление, понякога и нашето унижение. Но и любов, неизмерна и необяснима. Това са причините да приемем предизвикателството, да работим за него в България.